Коста хора, аз съм Дил и днес съм в сървъра Ward PvP. Тук имам един хом, деца си го направих. Така, днес ще правя реда на сървъра. Ward Threads. Така ще го видим. Тук ти дават горе-долу на 1 час по 2 кея. Може да спечелиш опнат меч или хубав сет, ето фулката. 2 лега и такива работи. Фул лък и така. Ward Drop Party. Ще има Ward Drop Party. Така, тук се провеждат евентите. И като цяло да. Яко е направен. Ward Enchant. Кому да енчантваш, ама не знам на кой левел беше. На 30. То това е нищо в спауна. И тук спауна, тук има някакъв фонтан. Тук има... да се фармиш. По фуд. Warpaint. Онера се трябва е. Тук Warpaint, може да купуваш полшенки и събити. Тук има някаква дупчица. Тук не могат да се правят трапове, мисля. Сега ще кажа. Както да е, тук има един капан. И като цяло да. Warp Food. Ние го видяхме на спауна. Warp Info. И то е на спауна, май. Ще го видим. Не. Първо, забранено е писането на повече от един ред. Забранено е обиждането, расизмите, обиди по полов път и т.н. Забранено е рекламирането на сървърите, забранено е споменаването на сървъра в чата, забранени са всякакъв вид хакове и сериал кикър и т.н. Забранено е възползването от всякакъв вид бъгове. Наказание, предупреждение, както е. Тук. Ако някой модератор обижда, спами или прави нещо, което не е в правилата, моля снимайте. Ако някой хелпър обижда, спами или прави нещо, което не е в правилата, моля снимайте. Те сега. Warp Jump Event. Те сега. Сега Owner може да го отворя. Отворя. Тук е Jump Event. Евент мисля, че има всеки ден. Jump ще е яко, малко са бъркал. Да. Цел да. Сега. Warp. Kit PvP. Не за колаборд. Warp Kit PvP. Тук са бити. Тук трябва да натиснеш с копчето. Това може да... Значи сега. Слагаш тук честа, взимаш си Kit PvP и се биеш. Примерно сега. Чето няма лава нещо. Вижте, сега ще ми вземем примерно половин сърце, като натисна това и се хилвам веднага.
Да. Probably. Warp, please. Warp leaves, сега ще го видите. Тъй. Тук на евентите слага такива листаля какво е. И който остане последен, печели там, мисля, че хуя е там печели. Warp Nether.